Здравейте хора, аз съм Мартин. В днешното видео ще играем на предизвикателство с хвърляне на монета в чаши с предизвикателство. Останете до края на видеото, лайкнете, абонирайте се към банката за още хубави страхотни клипове. Ето ги чашите. И да, хора, продължаваме с видеото. Така. То научно доказано, че аз съм много крив. Мисъл... Малко по-збити. Кремата не е много става. Съборя на чашка. Какво е предизвикателството? Първо предизвикателство: обиколи футболното игрище 10 пъти. Еми хора, едно ще обикаляме сега. Така. Ами хора, лоша новина. Игрището е в ремонт и в момента не може да се тича. Нито на футболното игрище, нито на училищното игрище. И затова се прибираме за следващото предизвикателство. До скоро. Ето отново вкъщи. И хвърляме монета отново. Не в тази. Хора, ето го следващото предизвикателство и то: служи си краката, чорапите в ледена с гореща вода. Аз с ледена вода имах предвид. Еми хора, да ходим в банята за следващото предизвикателство. Малко. Там много ледена. Майко има вода. Стоим 10 секунди, хора. Край. Еми хора, толкова беше това предизвикателство. Ето ни пак и хвърляме отново. Ето. Много съм точно. Влез в строителна прекопана дупка. Аре, окей. Влизаме. Удари си кръка в масата. Сега отиваме хубаво. И тази строителна дупка се намира до игрище. Хора, да тръгваме към строителната дупка. Въпросът е, че е обратно. Какво писал по тия предизвикателства? Не съм ги писал аз. Обратно имам. Да се оправяме към дупката. След малко ще се видим. Отново хора и продължаваме с видеото. Здравейте. И в момента... е напреден момент, защото имаме 4 чашки. 4 предизвикателства, 4 чашки. Аз съм бил много точен. И сипи кола върху чорапите си. Еми хора, сега отиваме да сипаме кола върху чорапите ми. Идеално. Einstein Logik to the предизвикателство.
да продължим, искам да ви покажа госпожа Котка. А сега се абонирайте, лайкнете клипа с камбанката за котката. Ето я котка. Ай, след малко се видим в баня. Хора, продължаваме с клипа. Хора, ето чорапите, ето всичко. Съм тук и останаха 3 чашки. 3 късмета, 3 чаши. Тапа заминайте в Африка. Ще вземем 2 цента. Добре. Удари котката си в главата. Писа, ела тука. Никой не е казал колко силно, аз няма да я бия силно. Виж ли? Предизвикателство изпълнено. Ай, тиче някъде. Ау. Ай. Продължаваме с клипа. Къде е монетата? И тия африкански монети, значи. Гад навик. Направи 15 лицеви пори. Аз това не го мога между другото. Аз лицеви пори изобщо не мога да. Брави! Nice. Еми. Здравейте. Еми хора, ето го и последното предизвикателство, ето е. Намери близък приятел. Еми хора, този близък приятел ще се продължи в по-късна част от клипа. Защото всички сега са на училище, защото са седмокласници, аз дори приятели няма. Да, ще го чакаме до 2 нещо, този човек. Чао. Хора, не можахме да изпълним последната задача и ето го моя най-добрия приятел. Не можахме да намерим такъв, затова се намерих кутия. Харесайте клипа и се абонирайте с канала за камбанката за още хубави клипове. Чао.